представя аз като интернет потребител какво правя. Престоявам около 3 часа в интернет, в социалната мрежа около час. Пазарувам онлайн. Основно информацията си я черпя от онлайн изданията. Също така ползвам посттерминал и си проверявам онлайн сметката. Но нека видим сега какво прави моята свекърва. Да видим сега какво прави тя. Тя около един ден си прекарва, около един час си прекарва в интернет, но не ползва социалните мрежи, защото не знае какво представляват. Също така информацията се набавя от нейните колежки и приятели, по-малко в интернет. Не ползва картата си за разплащане онлайн, ползва само посттерминал, колкото и да си изтегли заплатата, ако я превежда по банковата сметка и си проверява салдото в банката. Не е виновна, че тя съответно не пазарува онлайн. Защо това е така? Защото интернет дойде доста късно при нас. Също съответно и онлайн магазините стартираха доста късно в България. Голяма част от стоката е представена примерно с една картинка, която на тебе не ти дава достатъчно информация за този продукт. Това е един от проблемите. Съответно, другия проблем е, че клиента се притеснява съответно как ще направи плащането, дали ще си получи стоката. Пазар трябва да има път самата снимка не представя достатъчно добре продукта. Примерно аз като гледам бижута на снимка, в някои сайтове на едно бижу има само една снимка. Добре, ама ти като погледнеш само от един ъгъл, няма как да разбереш това, ще ти хареса ли на живо, камъните как точно блестят, по този ъгъл как е. Слуховете за измама в международната търговия. Това, което се коментираше скоро по новините. За измамите. Съвсем целенасочено. Да, значи това реално срива доверието в онлайн магазините. Занимавал съм се преди време, работех с една американска компания и там ме караха като получател на пари да съм регистриран в ToCheckout. И от ToCheckout получих един файл Word-овски с едни много подробни разяснения какво ще ми направят Visa International, ако взема пари. Има арбитражи, които се решават изцяло онлайн, има си комисия с СИПа да преценят дали той се е поръчал приказката за Сънчо, пък ти не си писал нещо за Пухчо, да речем, на друга тема. Това арбитраж обаче той не е задължителен. От там нататък вече влиза в страната, в която са ти издали картата на клиента, влиза в връзка с виза в страната, в която живееш ти като доставчик на стоката или на услугата и започват едни притеснения, от които няма да ти изпратят внутри, обаче никога през живота си няма да изтеглиш кредит в тая страна. Да, т.е. ти влизаш вече в черните списъци, никой няма да иска да купува от тебе или да ти продава, ставаш като евреите по време. Да, но в такъв случай дай да не правим нищо и да се... Не, сигурността на онлайн пазаруванията, тя е гарантирана от институции като Виза. Хората не го знаят просто. Да, като PayPal, като Visa. Неща, които в България все още не са навлезли. Защото дори самите медии постоянно се тръби, че това е нещо абсолютно несигурно. Значи някой има изгода, това нещо се тръби. Да, защото представете си какво ще стане в един момент, в който повечето от нас почнат да пазаруват онлайн. Представете си тази ситуация. Какво ще стане с стационарните магазини? На места, наистина сигурността е доста голям въпрос. Аз съм бил консултант на електронни магазини и сървъри в чужбина, където по 10 000 и по 50 000 кредитни карти са крадени. Значи, всеки си прави магазин, всеки си вгражда някаква банкова система за продажба и оттам нататък никакъв контрол. Значи, дори в момента това, което правят Unicredit, изисква се, аз съм правил техни магазини, иска се да се сложи Verified by Visa и Verified by Mastercard. И няма аудит. Ти си длъжен да ги поставиш, но ти не проверява. И реално в момента Борика има проблем в сигурността. И е така, като се обадят от BTV от БНТ, че има пробив системата. Да, има едва ли не бум на онлайн измамите и край. Това засипва бизнеса на онлайн. Това беше представено по-скоро като не си поръчвайте, защото няма да бъде доставено. Да, ма аз веднага видях в магазина, смисъл, веднага един месец спадна продажа, като чума вече това и сега следващия месец пак се върнаха обороти. Защото, представете си, нали вие сега една конкуренция на тези офлайн магазини, а освен ако нямате и вие си офлайн магазини. Видях как фирмите се развиват, защото са успели да хванат момента. И точно сега, момента, в който те първа се навлизат онлайн магазините, те първа навлизат тази сфера на търговия, е момента за бизнес. В България куриерите са страшно скъпи за чужбина, освен в локалните държави, тук Действително Великобритания се конти. Говорим, понеже имаме опит с клиенти, които имат електронни магазини и се оплакват,
че не могат да се наложат. Докато примерно от Германия или от Щатите един куриер Worldwide, т.е. по цял свят струва $20 или 10 евро в Германия, има такива куриерски компании. От България да изпратиш до Тайланд ще струва примерно $80 и то е 10 пъти Български повече. почти, ако ползваш примерно. От България да изпратиш до Дубай ти струва ни 250 лева. Значи, хората, които си поръчват електронни магазини, които не си ги правят, а си ги поръчват примерно при вас, трябва да помислят следното нещо. Като ще продавам в Англия, какво ще спечеля аз? Какви са ми разходите и така нататък? Ама това му е бизнес плана. Той действа прекалено лекомислено. Абе аз ще ви дам тук сега 1000 лева, момчета, ви ще ми направите един електронен магазин. Имаш предполагам аудитория, позната от хора, които се занимават с бизнес. И кой от тези, реално човек, който в България стартира бизнес, започва първо с бизнес план? Много малко. Нима е миналия път точно това коментираме. Даже да не кажем, че няма 1%. Не, съгласен съм. И че всеки прави нещо и после търси нишата, в която да... Да, но не е задължително да си го разписал това като бизнес план. Ама най-малко да си проверил дали тази страна няма ограничения за тази стока. Дали няма някакви допълнителни мита и така нататък. Сега е ясно, че Англия няма да има, защото сме в Европейския съюз. Друг вид искам да кажа. Банковия сектор у нас не създава никаква среда за да се развива търговия. Най-сигурният начин е с кредитна карта. Сега остави наложен платеж. Аз ако съм ви конкурент, ще ви поръчам утре 100 адреса, дето съм си ги измислил в цялата страна. Да, сигурно се го прави, но това никой не продава с наложен платеж, нищо с виза и MasterCard. Просто процентът е много малък, дето прави. Най-ефтино е и е най-бързо и най-сигурно eBay поддържа всички варианти. Обаче аз получавам от виза, кредитна карта на почтата с 3000 такова ресурс с 26%. И знаеш какъв труд е да закриш тази карта, дето не си е откривал никой. Се оказа, че не е закрита. Карта и ми дават виза с възможност да изтегля утре 3 бона в кеш. Ако искам с 26% лихва, а без да борим таксите, обслужване, кредити, отиват към 40% някъде. Отидах в банката и ми казах, вижте какво, али утре ми изпратете с 900% лихва. Как да посъвам една добра идея. С виза в това, като ти дори не можеш да си изкараш кредитна карта в България. Ти дебетна си изкараш. Кредитната карта е добър вариант, защото примерно всички знаем за Лоридот. И тук със сигурност има хора, които си пазарят редовно от там. Примерно там може да си платиш с PayPal, може да си платиш с кредитна карта, може да си платиш с дебетна карта. И какво се случва, ако нещото, което ти си го поръчал, решиш да им го върнеш? Те ти възстановяват, ако си платил с кредитна карта, ти правиш един чек, който е за възстановяване на услуга, който чек в България не може да направиш нищо. Понеже банките не ни предоставят тази възможност да се интегрираме посттерминали в магазините и те са сигурни, PayPal я предоставя. И не е въпрос да се плаща с твоя акаунт от PayPal, може да си платиш с кредитната карта през техния виртуален посттерминал. Така че това е достатъчно сигурно и гарантирано. Да, между другото, за мен е по-сигурния вариант. Солите са малко солени, за разлика от всички други европейски държави, ама пък иначе е сигурно. Говорим за клиентите, нали? За тяхната удовлетвореност. Мен друго ми е интересно. Аз какъв онлайн магазин съм, след като той, както каза, няколко човека се поръчват от мен, може да са ми конкуренти. Аз трябва да им се обадя по телефона, да ги преслушам. Нали? Те ми се обаждат после да ми кажат, примерно, че да кажем нещо. В смисъл, ние си говорим по телефона, то няма нищо онлайн в това. Да, ние си... Много интересно беше нали, с студентите как висят само в една банка да си плащат сметките, на която им е пише на входа на касиера там в Винса. А съседната банка, където също могат да се платят, защото има борика, дава Бог, нали? Не ходи никой. Значи всички бяха се сипали в ОББ, съседните 5-6 банки по Мария Луиза. Няма такса или е по-висока такса? Същата е такса. 2 лева. 2 лева където да отидеш. Където и да отидеш, ще... Един дюнер е това, смисъл студента. Ама тя не бе, тя си еднаква. В смисъл, тя си една и съща. Просто... той така или иначе. Нашето страшното е, че това са хора, които са икономисти, нали? Някои от тях са примерно трети, четвърти курс, да. Ей, сега да управляват някои от тях, така че... Надявам, че всичко това се промени. Това се опитвам да ви кажа, че това е един пазар, който тепърва България ще търпи развитие и по-умните и по-амбициозните хора ще го използват.